Казвам се Величко Великов, съм продуктов дизайнер. Работя в Лондон и България, занимавам се с продуктов дизайн. Дизайн на мебели, дизайн на продукти, дизайн на интериор, уеб дизайн. Най-голям професионален успех – стола, на който седя, защото е проектиран от българин и произведен в Италия. И продавам навсякъде в цял свят. Като личен успех и във връзка с дизайна в България е групата, която ръководя и съм изградил. Каза се Черга. Изложбата, която правим сега, е резултат от около 4-5 години труд. Идеята за групата всъщност дойде от първия воркшоп, който организирах през 2008 година. Това, което се получи по време на воркшопа, беше общество от група от няколко човека, това са 15 души, които се получи така, че им е много интересно да работят заедно и могат много да научат един от друг. И това, което аз реших от там нататък, е, че това е бъдещето за развитието на дизайна в България, да направим общество и да изградим цяла мрежа от дизайнери в България, които да работят в и извън България и да промотираме и развиваме български дизайн. В страна, в която икономиката е все още в начален стадий на развитие, е много трудно дизайна да бъде печелив, защото дизайн е свързан пряко с икономиката. Но въпреки това не се отказваме и продължаваме да работим. И то не е само с български фирми, а и с фирми извън България. Добър и качествен дизайн е дизайна, който носи на потребителя продукт, който той харесва и който използва с удоволствие, на търговеца и на производителя достатъчно печалба и на дизайнера удоволствие от това, което е направил и, разбира се, печалба. Аз мисля, че всеки дизайнер се движи основно от това да види идеите си реализирани в материал. На човек, който ми е служил за, как да кажа, за потворческо развитие, мога да кажа Рона Рад. Това, което той е направил и постигнал, и начина, по който го е направил, ми хареса страшно много. Завършил съм промишлен дизайн магистър в Русенския университет. В чужбина съм бил на различни въркшопи, но не съм учил там. Учил съм изцяло в България. Това, което знам, го знам от България. В 2003 година спечелих един конкурс за участие в 100% дизайн Лондон. И оттам, след една дълга история, стана така, че отидах там и останах. И там дизайнерите искат и им е трудно да видят нещата си реализирани. Разликите са в икономиката, в заплатите, в продуктите, които се предлагат и начина, по който един продукт стига от началото до края. Там има пазар, развит пазар за дизайн, има развит пазар за стоки, докато България все още такъв няма. Старая се да изразходвам цялата си енергия в нещата, които правя. И обикновено искам да става веднага и колкото може по-бързо. Работя сега и веднага. Човек трябва да е много, много упорит и да знае точно какво прави, за да може да довършва нещата до край и да успява да насмогне на ритъма на днешното време. Ако правиш нещо, което си сбъркал някога, по-добре спри да го правиш и почни това, което наистина искаш. Моят път е да правя нещата с ръце, да ги усещам и да ги виждам направени, излизащи от производство така, както аз съм ги искал.